Здравейте на всички, гледащи клипа. Снимаме днеска с малко проблеми клипа за турнира HeroCon, който тази седмица е за специални мисии. Започваме с BG4, да ви покажа първо тук класацията. Това е в момента класацията по опит. Ето HeroCon Solo. Има доста играчи на първо място. Точно 12. Ето и отборите. Първи са Advanced, втори старата школа и нашия отбор Angel Demons са на трето място. Преминаваме към BG7. Класацията в BG7. Ето HeroCon Solo да покажа. Ето и отборната класация. Първи е Z Nation, нашия отбор тук, втори Reborn. BG7. Прегледа продължава с BG8. Така, ето HeroCon Solo в BG8. Един играч има 720 точки, защото не е правил никога специалните мисии и сега ги прави за първи път в нормален режим и в специален режим. Обръщаме внимание да го почетем. Така, ето и надолу играчите. Отборите Пентаграма са първи пред Есенс и лудите катерици. Следва прегледа в BG1. В BG1 ето HeroCon Solo, 7 играча на първо място и отборния HeroCon. Тук бесните унищожители са първи с огромна преднина пред отровните понички. BG1. Продължаваме с BG2. Ето HeroCon Solo в BG2. И отборния HeroCon в BG2. Два отбора с повече точки. Сега гледаме BG3. Ето HeroCon Solo и отборния HeroCon, тронните понички и Аржентина с съвсем малко точки. Съвсем е намалява активността на този сервер. BG3. Сега BG5. Така, ето BG5. Гледаме HeroCon Solo. Ето вижте само един играч. Самбеям, браво на нея, направя всичките специални мисии за седмицата. 13 човека в класацията. При отборите, ето вижте каква е трагична класацията тук. Продължаваме. Прегледа с BG6. Ето BG6. И ето отборният HeroCon. Руски отбор Нова ера са на първо място тук. И така показваме сега Jump Int 1 сървъра, международния сървър. Ето тук HeroCon Solo, как е класацията. Вижте колко много играчи има на първо място. 45 играча. Те имат още 3 часа да играят между другото. Ето и класацията при отборите за този HeroCon. И така следващия HeroCon, да ви обърна внимание, ще бъде за подобрения в скривалищата или модификации, тук съм приготвил за след малко. И следващия, след него, който ще започне от 21 септември, ще бъде за бойни мисии. 3 точки за успешна бойна мисия, 1 точка за неуспешна бойна мисия. Това ще е от 21 септември до 28 септември HeroCon. Ето в BG4 сме, приключи вече турнира HeroCon. Вземаме градата първо място. Естествено никога нямаме място за предмети, винаги препълване.
Сега вземем наградата за първото място при HeroCon турнира и ще отворя кутийката, видите какво ще падне. Ето, имаме и помощник. Така. Потвърждението за новия турнир HeroCon. Ето, подобрения в работилността, така че си вземаме подобрението и да видим какво ще ни се падне да пусне. Може да се падне, поне си на подобрение трябва да пуснем. Легендарно къв късмет са 2 обновявания, пускаме пак легендарно подобрение. Така, сега продължаваме с сървър S1 немския, където имат още един час да играят за HeroCon турнира, затова ги показвам тях сега. Ето класацията HeroCon Solo. Ето отборния HeroCon в S1 немския сървър. Следва S26, ще ви покажа. Немски сървър. Така. Ето по-надолу. Така. HeroCon отборният в S26. PL1. Показвам сървъра. Ето ги. Тук играчите. Как се класирали. Ето и отборният HeroCon в PL1. И сега следва PL31. Ще ви покажа също. Ето HeroCon Solo. Ето ги и отборният HeroCon. Голяма борба ще има явно между тези два отбора до последния момент в PL31. И така завършваме в сървър BG4. Това е от турнира HeroCon, повече сървъри този път. Приятна игра и до нови срещи!